една бърза демонстрация как може да направим фотокнига А5, пейзажна ориентация с помощта на D1000A и система за подвързване Opus Metal Bind. Докато печата се случва, всъщност ние печатаме този път на двустранна хартия гланц, нали така? Двустранна гланцова хартия. Да. Така, тя е два вида. Има гланцова, има и лустър, двустранна. Ето какво представлява самата хартия. Тя е с специално покритие за печат от двата края. Този път сме избрали гланцовата хартия. И за подвързването ще използваме корици Opus. При тях подвързването се случва с това каналче, което притиска двете корици и книжното тяло едно към друго. Така, хартията е формат А5 и всъщност принтера автоматично я изтегля от тази тава, долния край, касетата, от която може да се всъщност в която може да се поставя и двустранна и едностранна хартия до 100 листа, мисля, че беше горе-долу. Да. И всъщност с такъв тип хартия принтера работи напълно автоматично. Той се я взима, отпечатва от единия край, отпечатва от другия и извежда в трея за готовата продукция. Тоест, докато върви печата, ние може да се занимаваме с някакви други неща. Тоест, не е необходимо оператора да бъде ангажиран. Тук в софтуера сме пуснали необходимия брой снимки. В този случай за това гръбче подходящия брой е около 5, и при тази дебелина на хартията имаме около 15 снимки двустранно отпечатани. Ето виждаме. Принтера си печата двустранно, автоматично и още при излизане снимките са готови за подвързване. Така. Ето и машинката, с която ще направим подвързването. Това е Atlas 300 Mono. Това е машинка, която е предназначена за затваряне на този метален канал. Цялата технология на това подвързване е просто с натиск. Няма залепване, няма телбот или по някакъв друг начин фиксиране. Просто каналчето вътре всъщност има, ето тук, има метална част, която е прикрита и с силата на натиск държи двете корици и книжното тяло прикрепени и то много здраво. Като голямото предимство е, че ако се наложи в даден момент нещо да променим, ако сме объркали нещо, винаги можем да разглобим книгата, да заменим корица, страница, канал, каквото и да е и да възстановим цялата книга. Принтера може да печата не само формат, ето тук сме отпечатали някакви неща двустранно. Това е двустранния лустър, виждате разликата. Пак има гланц, ярки контрастни цветове, но не е толкова блестящ, не е толкова лъскаво и според мен малко се усеща, ако човек много пипа с влажни пръсти. При тази хартия по-малко си личи. Има привърженици на двата вида хартия, така че качеството на печат е равностойно и в двата случая. Няма някакъв компромис в това отношение. Тук виждате ярки, контрастни цветове, детайли.
Така, качеството на печат и на тези малки фотопринтери, които са домашен клас или любителски клас фотопринтери, също не е лошо и върши чудесна работа на повечето фотографи, но когато става въпрос за професионално качество, за професионална работа, Epson D1000 с неговия специален вид мастила, които издържат изключително дълго време, просто е ненадминат. Освен това скоростта му е много по-висока. И най-големия плюс е тази гъвкавост с хартиите. Значи можем да заредим тук в касетата, където е за ролки, може да заредим ролка с размер, ширина на медията от 89, мисля, че беше най-малката, до 210 ширина. И оттам да печата произволни дължини, според това, което му кажем в софтуера, и да си отрязва необходимата дължина хартия. Това тук говорим, разбира се, само за едностранни хартии. Като най-малката дължина, мисля, че беше около 50 мм, максимума е 1 метър като панорама. И по този начин, всъщност, ако заредим, да кажем, ролка с ширина 152 мм в касетата за ролки, в отделението за ролки, и ако заредим в отделението в касетата долната, да кажем, формат А4, това означава, че през целия ден можем да печатаме всякакви формати 10 на 15 от тази ролка 152 или 15 на 21 от същата ролка, и клиентите, които желаят разпечатки А4, принтера може да взима хартия от долния трей, без да се налага някакво ръчно подаване, сменене и така нататък на хартия. Ако в това време се появи клиент, който иска някакъв необичаен формат, да кажем 13 на 18 или някакъв друг, или друг вид хартия, можем да подадем от този трей единични листове хартия до 500 грама дебелина на хартията. Така, ето виждаме, че нещата си вървят, печата се случва, а в това време фотографа може да се заеме със своята си работа, да снима, да обслужва клиенти или просто да си обработва снимките от някое събитие, докато принтера работи самостоятелно и не изисква намеса от оператора. Така. Ето и консумативите, които се използват. Това са кориците Opus. Пристигат в този вид, като могат да бъдат поръчани и с отвор. Всъщност имаме две идентични корици, които едната може да бъде направен отвор. Имаме каналче и това всъщност са всички необходими консумативи за изработването. Ето ги каналчетата. Като според това какви дебелини, колко броя листове ще подвързваме, избираме и дебелината на канала. Има един специален шаблон, ето го тук, който ни показва какъв размер канал да изберем според дебелината на книжното тяло. Така. Показваме ви целият процес, стъпка по стъпка, one shot, за да може да имате представа колко време отнема всъщност изработката на цялата фотокнига.
Хартията е заредена точно по този начин, по който излиза в долния трей. И предимството на зареждането по този начин е, че използваме пълната печатна ширина, т.е. максимално бързо става отпечатването. Може да видим колко принта остават още. Значи сме на края. Цялата поръчка е вече в паметта на принтера. Така. Колко бройки са излезнали, може ли да ги преброим? Черно-белия печат на този принтер също е доста добър. Между другото, едно от интересните приложения всъщност на принтера е персонализирането на този тип продукти Adventa. Това са рамки, магнитчета и безброй други интересни продукти, които се персонализират изключително лесно. Просто взимаме продукта, изваждаме го, слагаме снимката и затваряме гръбчето. Ето едни интересни коледни и не само коледни, всякакви други сувенирчета, които биха могли да бъдат отпечатани и сглобени за секунди. А също тези интересни мини албумчета може да ги намерите в сайта на Factor в раздел Сувенири, Easy Gifts или Easy албуми. Всъщност те попредставляват, имат самозалепващи страници,
и на най-обикновена фотохартия с D1000 или с друг принтер. Просто отпечатвате серия снимки и след това ги залепвате на празните страници, като махнете защитното фолио. Почти накрая сме напечатали. Значи общо взето 15 листчета А5 двустранно отпечатани ни отнемат около 15-16 минути. Това е времето, което е необходимо, за да може принтера да свърши сам работата. А през това време ние можем да се заемем с нещо друго, което е по-смислено от това да седим да наблюдаваме принтера. В случая обаче нямаме по-важна работа, така че... Кой софтуер използваме тук? Да, това е софтуера на полската фирма Pixeltech. Много хора го познават от предишните драйлабове Epson D700 и D800. Има и друг вариант софтуер, който е Order Controller от Epson. Т.е. има своите предимства, но повечето хора предпочитат Pixeltech, защото всъщност стои повече като DryLab софтуер, като стандартен фотографски софтуер с възможността да бъдат правени редакции в момента, докато се избират снимките и така. Скоро ще ви покажем и софтуер, с който вашите клиенти сами ще могат да си изработват крайни изделия. Така, други интересни продукти, това са самите тия кутийки, които може да ги получите в разгънат вид, в пакетчета, ето в този вид. И след това да си ги сгънете и да сложите в тях снимките на вашите клиенти, когато ги предавате, за да стоят по така съвършен подаръчен комплект. Мисля, че това е последната разпечатка. И колегата сега ще подготви двете корици, каналчето и книжното тяло за подвързване. И ако всичко е наред, ще успеем от първия път да го подвържем без да има грешки. Ето и последната снимка. Понеже в този случай сме избрали най-простия вариант за персонализиране на книжката, т.е. има отвор, щанцован отвор на предната корица, през който виждаме дадено изображение. Вие решавате дали това да е снимка, дали да отпечатате някакъв текст в полето и така. Значи подреждаме книжното тяло, подреждаме двете корици. Ето тук ще покажа детайл. Така. Използваме каналчето и може да направим затварянето. Така. Може да покажем горе-долу как изглеждат нещата, когато
преди да се затвори канала. Само че трябва да има определена позиция, Да. която трябва да се внимава, защото аз току-що я бърках. Няма значение. Просто е да покажем, че процесът е лесен и не изисква някакви особени умения. Единствено трябва да бъдат подравнени листчетата. Тоест притискаме в този край, за да може лицето да остане Точно така. правилно. Може да сложим тук върху принтера и да покажем. Ето, това е готовата книга. И като се затвори, се вижда Да. заглавката и същината вътре. Идеално. Така. Ами, това е целият процес. В рамките на 20 минути принтера отпечата с растеризация, с печат. Приключихме с печата, подвързахме книжката и имаме готово изделие, което можем да предадем на клиента директно в този вид.